Добро утро, Бургас! В сряда, 26 февруари е днес, а времето ще бъде отново слънчево и топло, с много високи за сезона температури, на което лично аз вече съм объркана да се радвам ли или не, като гледах какви са картините от Антарктида. Но тази сутрин няма да се занимаваме с глобалните промени в климата, нито пък толкова с коронавируса, освен в новините. Задължително ще разберем актуалното от това какво се случва в България и по света. А днес очаквайте и нови репортажи от директора на регионалната здравна инспекция доктор Пъздеров, който се завръща от София. Тази сутрин в студиото обаче ще си говорим за приятни и красиви неща. Една прекрасна изложба с миниатюри. Автор е учителка от Средец. Тя ще бъде тук с дъщеря си, която я вдъхновява в много отношения, чисто исторически. Тук ще бъдат и от Бургаската опера. Там ще има балетна гала вечер. Останете с нас, започвам с новините. Цял хотел в Испания вече е поставен под карантина. Там са затворени и българи. Стотици гости бяха призовани да стоят по стаите си, след като турист от Италия е бил тестван за коронавирус и пробата му е положителна. Заразеният е лекар от италианския регион Ломбардия, където има огнище на заболяването. В хотела има около 1000 души, сред които има и семейство българи. Хотелът е обграден от полицаи, които следят за това никой да не напуска сградата, а затворените споделят, че се чувстват точно като затвор. Точно от региона на Ломбардия са се завърнали и в Бургас двама души, които са настанени в инфекциозното отделение на Бургаската болница. Те доброволно са отишли да си направят изследване за коронавирус, след като са се завърнали от Италия. Те са били подложени на специализирания тест и резултатите им се очаква да станат известни най-рано утре, но е възможно да закъснеят и до петък. Техните близки също са под карантина. Това съобщи за канал 0 доктор Георги Пъздеров от регионалната здравна инспекция. Той е в София за извънредното заседание на Министерския съвет и мерките, които произтекоха от него заради коронавируса. Всъщност, днес вече трябва да си е в Бургас. Сега да видим повече за хората, които в момента са под карантина или тези настанени в инфекционната болница, както и препоръки на доктор Пъздеров, който той ни даде по телефона от София. Мъж и жена са поискали да се изследват за коронавирус в Бургаската болница, след като са пристигнали от Италия. Пристигнали на 21-22 от Италия, т.е. в рамките на тези 3-4 дена са пристигнали и са били от северната част, там Ломбардия, тази, която развиха толкова много случаи напоследък. И тъй като са имали грипоподобна симптоматика, оплакване, с леко повишение на температурата, са се обърнали. Абсолютно нормално, абсолютно адекватно към лекари са били насочени веднага в инфекциозна болница и от инфекциозна болница са хоспитализирани и са пратени изследването. София всъщност на жената ще бъдат пратени днес. Тестовете за коронавирус се заплащат на цена от 200 лева, защото те са скъпи и недостатъчно. И не бива хора, които просто са изпаднали в паника, да си правят изследвания без нужда, каза доктор Пъздеров. Освен да постъпват съзнателно, както те казват, да отидат, искам да се изследвам за коронавирус, защото при 10 дни съм бил в Китай или пък при 10 дни се прибрах от Италия. Нека да подхождаме отговорно, а не като съвестни граждани да ходим да си правим изследване. Не за друго. Тези китове, с които се доказва коронавирусната инфекция, са ограничени. Още повече, че ако нямат никаква клиника, те са абсолютно безсмислени и няма да имат информация дори за тях самите. Няма никакъв повод за паника в Бургас, допълни доктор Пъздеров. Каква е готовността на България и на Бургас конкретно? Ние сме пристанище, летище? Ние не от вчера прилагаме тези мерки. В момента се засилват, знаете, след вчерашното заседание на Министерския съвет се засилват мерките заради случаите и в Италия. Тоест всичко това, което е необходимо и всички мерки, които една цивилизована държава би могла да предприеме, ние ги предприемаме и ги прилагаме.
Тези, които се завръщат от държави засегнати от коронавируса и трябва да са под доброволна карантина, трябва да останат в отпуск и да не контактуват с други. Това е само част от мерките, които се засилват по всички летища, пристанища. На територията на България вече действа кризисен щаб, който ще вземе всички превантивни мерки срещу навлизане на коронавируса в нашата страна. На територията на летище София и Военно-медицинска академия беше направено и учение за действия при пристигане на заразени лица от други страни. Дано всичко това, което се случва като учение и тренировки, да не се налага да се прилага. От днес екипи ще има и на сухоземните граници, които до доставяне на термокамерите ще работят с безконтактни термометри. Към момента у нас са достатъчни защитните облекла, маските и тестовете за коронавирус. Всичко е осигурено за екипите. Под карантина в Пловдив са поставени 20 ученици от математическата гимназия и двама техни преподаватели, които са се върнали от Италия. Сливен под карантина е китайско семейство, пътувало скоро до родината си. В същото време продължава да расте броят на починалите от коронавирус в Италия. Огнището на заболяването е в северните области Ломбардия и Венето. През следващите две седмици 50 000 жители няма да напускат тези райони без специално разрешение. За нов случай на коронавируса бе съобщено и на Канарските острови. До сега в Испания имаше само два регистрирани случая на болестта, като и двамата пациенти оздравяха и бяха изписани. Новият случай е засечен в Тенерифе, като става дума за мъж, дошъл на Канарските острови от Италия. Той е изолиран и състоянието му се следи от специалисти. Проби от него са изпратени за повторна проверка в институт в Мадрид. В същото време Китай обяви най-малкият брой починали за един ден до момента – 71 души. С тях общия брой на фаталните случаи се увеличи до 2663. В Южна Корея обаче съобщиха за нови 60 случая на болни от коронавирус. Така общият брой на заразените там нарасна до 893. Междувременно администрацията на американския президент Доналд Тръмп поиска от Конгреса допълнителни 2,5 милиарда долара, за да подготви страната за коронавируса. Парите ще бъдат използвани за закупуването на оборудване и материали, за техническа подготовка, ако се наложи масова карантина, както и за разработването на ваксина. Доста притеснително се оказа това разпореждане с доброволната карантина, тази мярка, която в крайна сметка, тъй като се оказа, че няма да бъдат давани болнични на хората, които искат да останат под карантина, които са били в засегнати държави, а всичко е на доброволен принцип. Опасенията са, че те няма да спазват тези разпореждания и ще продължат да ходят на работа, за да не изгубят заплати и пари. Така че тази мярка наистина остава, доброволната карантина остава притеснителна. Хората трябва да вземат отпуск, тъй като не може да им се издаде болничен. Това стана ясно от думите на здравния министър Кирил Ананиев. Колкото до болничните, синдикати, работодатели и правителство отново седнаха на една маса да обсъждат проблема как да се справят с фалшивите болнични бележки. До момента спорът е основно в посока кой трябва да плаща първите 3 дни по болестта и как да се ограничат злоупотребите на работещите. Да видим още. Държавата предлага да се намали срока, в който личният лекар има право да издава първи болничен на седмица вместо две, както е досега. Идеята е част от пакет от мерки, с които ще се контролира издаването на здравния документ. Това обаче ще затрудни болните и най-вече тези, които трябва да пътуват, за да се явят пред лекарска комисия, коментират от Сдружението на общопрактикуващите лекари. За малките деца също проблемът ще бъде голям. Те обикновено боледуват 6 до 10 пъти в годината, което налага чести болнични от страна на родителите. От Националното сдружение на джипитата застават зад становището, че НОИ трябва да поема изплащането на болничния лист. Те предлагат и документа да се изпраща по електронен път до работодателя, а в него да се отбелязва какъв режим е назначен на пациента – болничен, санитарно-курортен или домашен. Според Сдружението на джипитата в процеса на контрол на болничните трябва да се засили ролята на службите по трудова медицина. Глоба и за лекаря, и за пациента при фалшив болничен предлагат от Асоциацията на индустриалния капитал в България.
Спонтанен протест се състоя снощи на площад Тройката пред любимата на много бургазли сграда на книжарница Хеликон, за която стана ясно, че предстои да бъде съборена. По този повод в Бургас пристигна лично министър Боил Банов. Обследване на целия площад Тройката назначи министъра на културата Боил Банов. Причината за това са последните вълнения около сградата на книжарница Хеликон, която трябва да бъде съборена, но вече не е ясно дали това ще се случи. Факта, че сградата не е паметник на културата, но въпреки това проверка беше назначена, да видим. Министърът на културата заяви, че бързата му реакция е провокирана от силни обществен отзвук и медийно отразяване. С заповед от днес, вече подписана и действаща, назначавам обследване на целия площад, Тройката, с оглед на, независимо какво в годините е декларирано, тук кметът е прав, че към момент имаме декларирани две от сградите, но с оглед на анализ на това, какви характеристики имат останалите сгради и дали може да се направи съответно ансамбъл, което е нашата цел винаги и навсякъде, не само в Бургас, така и в Пловдив, така и в София, така и по всички места. Така че, тук искам да заявя ясно и на кмета, и така, чрез вас ще ме чуете, утре документално ще получат и областния управител, и шефа на РДНСК, че от този момент нататък за този район има пълен стоп на каквито и да е действия, докато не се произнесем по характеристиките на съответните сгради в него. От своя страна кмета Димитър Николов разказа как се е получило така, че само две от сградите в ансамбъла от постройки в карето на площад Тройката са със статут на паметници на културата. 89-та година местната власт тогава решава този мини квартал да се събори всичко и да се изгради окръжен народен съвет. 89-та година. С това решение се издига и етажността на бъдеща постройка на окръжен народен съвет. Тогава в този квартал двете сгради, Маринковския храм и административната сграда, се описват като паметници на културата. Всичко останало не е описано като паметници на културата. Идва демокрацията, започва реституцията и всичките, вие сте свидетели, те са възстановени на бившите собственици, наследниците на Хаджи Петров, всички тези сгради и вече те се оперират с тях като частна собственост. Екип експерти от Министерството на културата ще пристигне в Бургас още утре и ще започне с обследването, като се очаква да излезе със становище в рамките на един месец. Според Закона за културното наследство се процедира в всяка една такава сграда, особено както тук върви към ансамбъл, защото са няколко сгради. Има си в закона всичко си е описано, така че от тук насетне основна грижа, както и за всички други такива сгради, на държавата, на общината, наша съвместна грижа е запазване и съхраняване. През идните дни ще стане ясно и дали книжарницата ще се премести, както беше обявено предварително, или поне до края на обследването ще остане в същата сграда. Двама министри бяха вчера в Бургас. Министърът на социалната политика Деница Сачева също беше тук. При изключителен интерес премина организираната от Социалното министерство дискусия, на която бяха обсъждани законите за социалната и личната помощ. Хората, най-вече от най-уязвимите социални прослойки и техните близки и семейства, се възползваха от възможността лично да кажат своите критики, да зададат въпроси и да направят препоръки към министъра на труда и социалната политика. Сега към една дискусия на тема интернет, деца, пари, как и кога поставяме границите, която се проведе на експоцентър Флора в Бургас. Участие взеха заместник министър на труда и социалната политика Зорница Русинова, заместник кметове на община Бургас Йорданка Ананиева, Диана Саватева, представители на Министерство на образованието, регионално управление, психолози, преподаватели, родители. Да видим.
Според организаторите на събитието, как да накараме децата да бъдат по-пестеливи и безопасният интернет са много важни теми. Те все по-динамично се развиват и в голяма степен изпреварват нашите знания. Заради това, според тях, подобни дискусии с участието на всички страни са изключително полезни, за да се обменят идеи и добри практики. Днешните деца растат много бързо и ситуациите, в които попадаме ние, възрастните родители, педагогически специалисти, когато трябва да им помагаме за това да са готови за света на възрастните, да им помагаме за това да са щастливи, да се забавляват, но в една безопасна среда е нещо много важно, защото не винаги възрастните имаме втори шанс да се справим с проблемите. Интернетът вече е навсякъде, абсолютно лесно достъпен и сайтовете, които могат да се отварят във всеки един момент, как да ги контролираме? Как да накараме децата всъщност да бъдат предпазливи към едни или други сайтове, къде могат да ги провокират? Това е много актуална тема и ние смятаме, че трябва да се говори повече и все повече децата да ги възпитаваме към тази дисциплина на интернет. По време на дискусията бяха споделени и добрите примери, които вече са въведени в някои бургаски учебни заведения. Директорът на Бургаската търговска гимназия Павел Чепов разказа за контролирания достъп до интернет, който е въведен в училището. В училище има такава практика. Ще споделя някои добри практики с тях. Смисъл такъв, едно за това, че учениците ползват нашата Wi-Fi мрежа, създадени са, т.е. изработили сме правила да използват мрежата безопасно и интернета, разбира се. Организаторите на събитието споделиха, че не е изключено тази среща-дискусия да има и своето продължение. И експерти от въпросната дискусия гостуваха в сутрешния блок Добро утро, Бургас. Ето какво споделиха те по темата. Най-трудно постижимото във възпитанието на детето е въздържанието от дадено действие или предмет, което то желае силно. Ако успеем да постигнем резултат в това, ще можем да решим повечето си проблеми във възпитанието с децата. В това увери психологът Светлозар Янев, който е председател на Съюза на училищните психолози в Бургас. Тук в студиото беше експерта Елена Ходакивска. Да чуем повече от тях. Въздържането от импулс и действие, купуването на желан предмет или използването на любимо технологично устройство е еднакво трудно за детето. Все повече родители са безпомощни, коментират специалистите. Проблемът е именно в поставянето на границите. Границата, на първо място, в така посочената тематика, по която говорим, нали, границата, детето да прави граница между потребност и желание. Аз се нуждая от това нещо или аз искам това нещо. За да успеем да научим детето да не настоява да получи всичко и веднага, трябва първо да успеем да го научим да се включва във всички събития на семейството и да поема отговорност. Това са деца, които отрано са включвани. Да, отрано така в у дома, в семейството, те са включвани в определени дейности. Те там. Там им са определени границите и там им е настоявано да правят определени неща, да създават така някаква отговорност в себе си и да я развиват. И тогава тези деца развиват тази ценностна система и могат да ценят. Проблемът за финансовото възпитание излиза все по-напред пред родителите, които често са изправени пред невъзможността да овладеят консуматорското отношение на децата и ежедневните им желания. Ситуация, при която ние създаваме за децата да следват стратегията на паразити. Да порастват като консуматори и потребителите, не разбирайки ценността и стойността на пари, на тези неща, които получават, които искат и всъщност дори не знаят какви са потребностите им, защо е необходимо да имат този или друг уред или нещо, което искат. Експертите коментираха още, че децата, които получават по-малко внимание и доверие, искат повече подаръци и се пристрастяват по-силно към технологичните си устройства.
слънчево и топло ще бъде времето днес, като температурите ще достигат максимални 18 градуса на много места в страната. Бургас също ще бъде топло, а от утре започва застудяване, но не много и не за дълго. Дъжд и облачно време от четвъртък, а към края на седмицата отново затопляне. Останете с нас сега за гостите ни в студио. Отначало ще ви разкажем за изложбата от миниатюри, която е подредена в сградата на Националното радио в Бургас, след което ще ви поканим и на балетната гала в Държавната опера в Бургас. Добро утро, Бургас! Продължава, както вече ви казах, в студиото. Имаме гости от Средец с една великолепна изложба от миниатюри, която е подредена в сградата на Българско национално радио в Бургас. Също една великолепна сграда. Така че там намериха своя естествен дом, макар и временно, тези малки миниатюри, тези миниатюрни сцени, изработени. Сега ви ги представям. Иванка Инджова е тук, автор на тази изложба, и нейната дъщеря Мария Инджова. Мария помага на майка си с много идеи, с така типичното въображение на младите хора, с съвети относно възстановките, защото някои от вашите сцени, госпожо Инджова, са истински възстановки от миналото ни, от традициите ни, от историята ни. Нека разкажем малко най-напред за това как започнахте да изработвате тези фигурки. Добро утро първо на всички. Идеята за изработка на фигурките се случи съвсем, съвсем непланирано, съвсем случайно. Преди колко години? Преди 2 години. От 2 години се занимавам с изработване на фигурки от моделин. Вие сте учителка в училище Свети Свети Кирил и Методи. Да, работя в град Средец, да, в Свети Свети Кирил и Методи, като заместник директор и като учител по български език и литература. Вече 27 години живота ми е минал в училище. Как се случи да започнете да творите? Винаги съм творила нещо. Като през годините съм минавала през различни неща, кои по принцип с разнообразни неща се занимавам. Но що се отнася до фигурките от моделин, съвсем случайно, това е материала, който използвам, моделина. Бях го купила с съвсем друга цел за моите племенници. Ето виждат го нашите зрители. И отворих едно пакетче, което ми се стори доста приятно. Значи какво? Като го докоснахте, като изведнъж го докоснах, усетихте? Изведнъж усетих, че това е материал, с който никога не съм работила и е изключително приятен. Какво беше първото нещо, което направихте? Първото нещо, което направих, беше една розичка. Тъй так, като ето, розов, моята розов дъщеря беше отворила едно друго пакетче и ми каза: май този материал се втвърдява. Веднага заформих една розичка, която оставих ето така да съхне. И сутринта с изключително удоволствие открих, че тази розичка е засъхнала. И вече вие можете да видите, роза, за да усетите материала. Много е приятен, много е приятен. Работя. Но аз наистина не мога да си представя, колкото и да е приятен, че аз мога да направя нещо от това нещо. А това е ефекта, който се получава след 24 часа. Да, ето го вече тук. Материала е втвърден, втвърден и запазва формата, запазва която формата. Сте му придали. Формата, която се променя, всъщност фигурката става малко по-малка от изработената в момента. Свива се леко. Свива се за 24 часа. След 24 часа е невъзможно да бъде променена. Материалът обаче е много крехък и фигурките, които изработвам, са изключително крехки и с тях наистина трябва да се борави много деликатно, защото са лесно чупливи. Това е, което винаги предупреждавам и което не... И което и аз ви попитах, като да, видяхме което първо фигурките. Попитахте, да. Ето тук може да покажем цветовете, с които основно се разполага, но вие смесвате ли ги, правите ли почти други? Почти винаги.
Да, правите и нюанси на тези цветове. Това са основните. Това са основните цветове и в зависимост от това какво искам да изработя, да. Започвам да смесвам цветовете, докато получа... Може да покажем как госпожа Инджова, докато обяснява, вече в ръцете ѝ се оформя една маничка розичка. Една малка, не толкова изискана. Няма защото значение, в момента, тя е импровизирана в момента, в момента нямам но виждаме необходимите условия. И как бързичко но вие това, ги... Аз да. В момента ги правя бавно, да. Но това нещо мисля, че мога да го направя и с затворени очи. Да, това е първото такава, нещо, което сте направили. Така след като засъхне тази розичка, тя ще се остане почти в тази форма. Единствено, нито се пече, нито се суши, материала си изсъхва сам. Изсъхва си сам. Единственото, което, освен че е крехъл, го повреждат, е пряката вода. Да, от водата да отново от получава вода. Тази форма. Нека покажем някои от инструментите сега, защото не само с вашите сръчни пръстчета успявате да направите тези фигурки, с годините сте започнали да използвате и доста инструменти. Как откривахте, как се учихте? Така вие разбрах, че така съвсем по свой път. Никой не ви е обучавал. Тръгнах по път неотъпкан. Да. Нямах откъде да видя нещо. Всичко, което съм направила е... Как да кажа? Съм си измислила някакви начини, за да ми е по-лесно. Как избирахте инструментите? Често питат много ли инструменти имам. Много малко инструменти. Ето тук може да ги покажа. Мога да покажа основните инструменти. Да. Тук в студиото съм донесла само тези, които ползвам почти винаги за направата на всичко. Това са обикновени сладкарски инструменти. Сладкарски? С които се обработва фондан и се правят украсени на тортите. Обикновени, а това е любимия ми инструмент. Защо? Ползвам го за всичко. Да оформям очи, универсалния инструмент, любимия, както виждате, доста е използван. И от този инструмент са се родили всички фигурки, които съм изработила. Другите инструменти, които обикновени ползвам... Обикновени лъжички виждам да, за кафе. Да. Тази лъжичка и това копче съм си ги избрала, защото ми харесва релефа. И когато докосна материала, тази красота, която е на копчето, се отпечатва и се оставя. Тук също виждате една лъжичка. Тези, не мога да кажа инструменти, а тези предмети с друго предназначение ги ползвам, за да оформям някои части от облеклото. Другите също са използвани с друга цел. Има пинцети, има ножичка. Да, това са зъболекарски инструменти. Да, зъболекарски инструменти. Скалпел. И една много-много стара ножичка, може би на моята възраст, но не бих я заменила с нищо друго. Това, което ми отнема най-много време е, тук съм донесла да ви покажа една глава. Да, е оформянето, човешка лица. Глава, това е човешко лице на жена. Оформянето и рисуването... Само задръжте така на едно място. Рисуването на очите. Да. Това е най-трудното, защото ефекта, който търся, е погледа в кавички на фигурката. И той очевидно трябва винаги да е различен. Аз искам да покажа, да. Казахте ми, че ето тези използвате да рисувате върху лицето. Не напразно съм избрала такива химикали с блясък. С блясък? Търся за да... блясъка, защото може би това е единственото живо нещо, което мога да предам на моите фигурки. И тук виждаме също едни полуготови фигурки. Да. Малко са така зловещи, но точно. Нека все пак видим какво предхожда тази истинска красота, в която се превръщат после тези фигурки. Основни, мъжката и женската фигурка, направени от розов моделин. Тази зловеща фигурка след и един ден работа по нея, може би ефектът ще бъде този. Да. Наистина изглежда така зле, но ефектът после се получава.
И виждаме го ефекта. Нека наистина разгледаме по-близо. Това е една сватба на кукла, една булка вече, която с ювелирна точност е изработена, с гънките на роклята, с букетчето виждаме и едно изражение на лицето. Виждаме този притворен поглед вече, който си придава една индивидуалност на куклата. И нека да покажем и другата, преди да покажем и изложбата вече, там ще видим цялото богатство от фигурки, но нека видим тази другата, която е вече по-духовна. Не, изработила съм Дева Мария и тази фигурка я подарявам за значими, близки мои хора, хора, които уважавам, които ме уважават с цялото си сърце, с цялата си душа, защото аз влагам наистина много любов във всяка една фигурка, която изработвам. И я нося, за да я подаря на вас, на вашето предаване, на вашата телевизия. Много благодаря! С пожелание за здраве, щастие, положителна емоция и положителна енергия и само добри чувства, които аз наистина влагам в моите миниатюри. Заповядайте. Много съм трогната. Много благодаря. Ето, имаме си вече и Дева Мария. Получаваме различни подаръци наистина от наши гости. Имаме и малка изложба на нашите лавички, така че и Дева Мария ще стои да ни закриля тук, особено пък подарена с такава любов и толкова красива. Дано наистина духа, доброто и любовта ни пазят в тези не много лесни тежки и времена. Да, може да се каже тежки времена, но като има любов и то такава любов, иска ми се вече, много благодаря, ето ще я сложа тук до себе си. Иска ми се да включим вече и Мария, като заговорихме за Дева Мария. Мария, какво ти се пътства пък лично теб? Така през тези години, откакто мама започна да се занимава с изработката на тези фигурки. Представям си в какво е превърната къщата ви. В едно ателие. Така ли е? Да, абсолютно е така. Всичките тези инструменти, всичките материали, да. Но пък създава една такава творческа атмосфера, много приятна и за мен, защото аз се занимавам с рисуване през свободното си време. Приятно е да се работи в такава обстановка, нищо не те разсейва. Предполагам, че рисуването също от мама си го наследила още от малка, защото разбрах, че госпожа Инджова е артистична натура и се е занимавала с какво ли не, изработвала и правила. Абсолютно. Тоест от малка си закърмена с изкуство? Две годишна някъде рисувам и майка ми винаги ми е помагала, откакто се помня, да рисувам различни картини. Първото нещо, което нарисувах и си спомням, беше една ваза с цветя, която тя така много ми помагаше да изработим и да след това я сложихме, нали, в рамка. Изкуството така в възпитанието и в кръвта ти, но ти си избрала да учиш право в Бургаски свободен университет. Така или иначе, няма как. Живота си иска своето, трябва да бъдем по-прагматични, но когато човек има артистични заложби, те го съпъсват през целия му живот, ето както е примера с твоята майка. Разкажи ми за това, как ти се включваш в работния процес, наблюдавайки тя какво прави, как ѝ помагаш и опитваш ли да правиш и ти такива фигурки? Най-вече и помагам с рисуване. Ако има, примерно, някакви знамена, които трябва да се нарисуват върху плат, или някаква икона, която да бъде в, примерно, селска къща. Пробвала съм да правя такива фигурки и най-трудното за мен са дрехите. Защото трудно ми е да ги скроявам и да ги напасна на самото тяло, което изработя. Очите не са ми чак толкова... Защото си художник. Да, може би заради това. Не мога да кажа, че съм художник, по-скоро аматьор. Абсолютно самоука съм.
любител, както се казва, любител, да, произлиза от любов. Така че оттам идва всичко това. В крайна сметка, мисля, че е време вече да видим тази прекрасна изложба, която подредихте в сградата Националното радио в Бургас, тъй като там ще видим и много от идеите на Мария в самата работа на майка си. И вече за какво говори тя, за какви дрехи, за каква точност там, за каква изработка. Така че нека покажем, колеги, изложбата, която е подредена. Ето, виждаме, тя е на трите етажа на къщата на Националното радио. Това са едни исторически сцени. Ето тук тази сцена, Мария, е от малко бързо вървят кадрите, но ето виждаме тези великолепни шахматни фигури. Ето виждаме други исторически сцени, но аз лично бях най-силно впечатлена от тези шахматни фигури. Ето тук вече други сцени от нашия бит и живот. Тук пък буквално бях изумена от тези плодове, мънички и детайлите. Панички, столчета, чинийки, дръвчетата. Това са толкова мънички. Ето виждаме ги тук, тези грънци на пазара. Които след като изработя, трябва да ги нарисувам, да ги поедисам. Всичко е много бавно. Ето виждаме тук бавно. Понякога и аз се включвам в изработката на тези съдове. Пак са рисувани, боядисвани, лакирани и така нататък. Самите исторически сцени, ти ли ги избираш, Мария? Какво да изработи? В повечето случаи, да. Когато се сетя за някоя историческа личност, която майка ми още не е изработила, казва ми, защо не направиш това, след това нещо друго. Вдъхновяват ли те определени дати, така празници наши, когато празнуваме? И да й даваш предложения. Определено вдъхновяват ме Боти Филевски. За мен те са наистина едни важни хора, едни много интелигентни, изпреварили времето си. И трябва да се опитваме да им подражаваме доколкото можем. Техните идеи трябва да останат да живеят в българите. Смяташ ли, че тази изложба може да възпита такова патриотично отношение, особено в младите хора? Тук е момента да ги поканим. Входът е свободен, отворена е сградата на Националното радио. По всяко време можете да влизате и да разгледате изложбата на живо. До кога остава тя там? До 3 март. До 3 март, до националния празник. Мария, смяташ ли, че наистина защо младите хора трябва да видят тази изложба? Ще бъдат ли вдъхновени? Мисля, че ще бъдат вдъхновени. Това е нещо различно. По един различен начин могат да се видят всички тези важни за българския народ личности. А когато на един млад човек му покажеш нещо ново, той се вдъхновява. Кои са ти любимите на теб от историческите сцени? Кои са ти... От тези, които е изработила майка ми, да, може би и Боти Филевски във Воденицата и двата шаха, разбира се. Да. Те шахматните, исторически ли ги водим? Всъщност да, заради костюмите. Да. Заради костюмите. Аз разбрах... Изобразяват две, да, битки, за които тя битки е добре да разкаже. Да, разбрах, че ти си измислила и тези шахмати. Тъй като аз реших да направя фигурки за шах. Но нямах представа как да изглежда, какво точно искам да направя. Споделих го с нея и я помолих за съвет да ми даде идея за някаква битка. Така че идеята й беше следната. Кои са битките на тези два прекрасни шахмата? Те наистина са много впечатляващи. Първата битка, която избрахме да бъде пресъздадена, е битката при Одрин през 1205 година между цар Калоян и император Балдуин. Реших просто да е някаква българска битка, да, в която българите са победили.
защото такова нещо не е правено. Виждала съм, че няма някаква конкретика в шаховете, които се изработват. Няма конкретна битка. Да, те са универсални. Да, и мисля, че е добре патриотично. Ето, е виждаме да бъде... ги. Наистина са много, много красиви. Нещо от българската история. Ето, това ли е на Одрин? Да. Да. Това е. Това са войните. Да, кръстоносците. Трудно ли беше да костюмите, как ги възстановихте? Ти ли издирва информация? Може да се каже, четох различни източници. Да отговарят на историческите... Да, допитвах се и до моя приятел, който е историк. И той много ни помогна и с идеи, и с информация. И в крайна сметка видяхме резултата. Битка на шахматната дъска, битката при Одрин. Е, това е наистина изключително интересно, как нападат. Предполагам, че никога българската войска не трябва да губи. първата игра с този шах, защото вече играно с него, когато играхме аз и дядо ми, той беше спечели? С латинците и спечелиха латинците. Значи, в крайна сметка, си зависи от шахматиста. Да. Това е алтернативната история. Да, това е алтернативната. Можем да помислим какво би станало, ако в действителност беше така. Ако са се разиграли така шахматните фигури. Да, да кажем и за другия. Да, това на самата ни история. Да, това разбира се е игра, да не забравяме. Да. За другата битка, коя е, която на другия шахмат? Битката при Онгъла между хан Аспарух и император Константин IV Погона през 680 година. Видяхме го и този шахмат. Можем всъщност пак да ги видим. Те наистина са толкова красиви, за да може пък госпожа Инджова сега да ни разкаже, защото те изглеждат като че ли най-мащабни, обаче те ли бяха най-трудния ви проект, госпожо Инджова, и най-дълго време ли отнеха? Като време заради бройката на фигурите, да. Отнеме един месец изработването им, което когато помислиш, може би един месец на човек му се струва малко. Ами да, като гледам сложността, ми се струва, че... Тук е свързано с работа поне по 8 часа на ден след да. Работното ми време, когато аз наистина съм изморена, но... Това успокоява ли тази работа? Така как ви действа? Тя завладява. Не мога да кажа, че успокоява, защото... Когато сядам да работя, аз трябва да съм спокойна. Не съм ли спокойна, не мога да направя нищо. Но в край на краищата, резултата, когато видя крайния резултат и съм доволна, знам, че всичко се е заслужавало. Оправдава усилията и труда, и времето. Това е много важно за мен. Много важно е наистина. Нека разкажем и за фолклорните възстановки. Там пък как се случват нещата, защото те изглеждат наистина не толкова мащабни като тези шахматни фигури, но изглеждат много трудни за направа. Всичко, което е изработено, е трудно. Еднаква е трудността. Детайлите са най-трудни. Най-дребните неща, които се те правят, са най... Те ли отнемат най-много да. Време? Сега като се замисля, най-малкото нещичко, което съм правила, са пуканки. Пуканки. За сорвачката да. На едно детенце. В една от миниатюрите. Нека пак да видим самите фолклорни възстановки. Далеч съм от мисълта, когато говорим за исторически личности и събития, че съм с тези 20 миниатюри съм пресъздала всичко важно за България, за историята и за бита. Просто 2 години са ми стигнали да направя тези неща. Има много други важни, интересни неща, които предполагам. Предстои да направите. Предстои да направя. Живот и здраве, пожелавам живот и здраве. Ви го. Тук преди и малко видяхме пазара. Пазара, да. Пазара, тъй като е с най-много детайли, да, ми отне също един месец. Един месец също, да, както шахмата. Да, да. Ето, виждаме тук тези карфиолчета, тези питахте за цветовете. Ето, това са цветове, да. Които тук не съществуват. Да, всички са смесени. И за да направя, например, ябълка, започвам, гледам възможни варианти, снимам... Ето го Хаджи Димитър. Да, Хаджи Димитър. Да, да, да. Ботев и Левски.
Да, видяхме ги също. Та казвате, обяснявайте, да, снимате. Снимам, проучвам. Доста чета, за да постигна този резултат и да се доближа максимално. Тук една прекрасна градина, Розобер. Розобер, да. Да. Наистина не е само практическата работа, трябва си човек да отдели време. Тук не съм използвала основно сам, единствено моделин. Вие виждате... Какви има... други материали? Текстил други... използвате, да, текстил. Много. Ето ги тези костюми, Мария, за които говореше, които наистина изглеждат много трудни за направа. Също много детайлни, много самите костюми. Вие, ето, булката има було тук. Често ползвам ширите за украса на костюмите. Да. Които да са близки до националните шевици. Това не е в момента, но просто съм взела един ширит, да, като илюстрация. И доста време проучвам нещата, преди да започна, докато в съзнанието ми се появи някаква картина, нещо, което искам да направя. Когато съм напълно сигурна, че вече знам, тогава започвам да работя. И тогава работя с лекота, с увереност, защото знам какво правя. Неизвестността плаши човек и за да няма тази неизвестност, повярвайте ми, е необходимо доста време да чета и проучвам нещата. И към края на нашия разговор да ви попитам как се случи тази изложба точно в радиото, как ви поканиха колегите, за което ги поздравявам за тази идея. Тази изложба е посветена на 60 годишнината на град Средец, обявяването на Средец за град и на 3 март. Как се случи? От доста време ме канят да правя изложби. И аз винаги отказвам. Отказвам интервюта, отказвам репортажи. В един момент моите родители ме попитаха, защо го правиш? Не правиш нищо лошо, правиш нещо интересно. И аз им обещах, че първото предложение, което ми се появи, ще го приема. И това беше първото? И това беше първото ми предложение. Прекрасно. Това, мисля, че е едно много хубаво място, наистина къщата, старата къща, в която се намира радиото. Доволна, да, от обстановката. Да. Независимо, че нещата не са подредени в една изложбена зала, а на трите етажа на радиото, атмосферата е домашна. Може би точно близка до моите миниатюри. Чувстваш се спокойно, чувстваш се приятно, докато ги разглеждаш и помага за усещане на духа на моите миниатюри. И аз съм съгласна, много е прекрасно мястото. До 3 март, навръх празника даже, заповядайте да разгледате изложбата. Ще завърша с последен въпрос и към Мария. Мария, какво ще препоръчаш следващата сцена, коя ще бъде, която госпожа Инджова да направи? Мислиш ли вече? Да, мислих си за битката при Върбишкия проход между Хан Крум и император Никифор. А, Никифоровата кратуна? Да. За това ли да е така нещо ефектно? Да, тя е направи пира на Хан Крум, да. Но битката не сме я направили и предполагам, че ще бъде добре, нали, като някакво, като предистория на този пир, да, който е преди да се стигне изложен, до... да. Да, до този пир. А как ще изглежда самата битка? Вече имаш ли визия? Ами, за сега не, защото още обмислям, още проучвам нещата. Разбира се, предстоят проучвания. Мисля, че като екип ставате все по-добри. Абсолютно. Всеки нов проект ви носи наистина все повече увереност. А сега и след тази самостоятелна изложба, наистина ви желая на добър час и този проект да се разширява, да намира все повече почитатели и мисля, че това също е голямо удовлетворение. Госпожо Инджова, вашите родители са били прави да ви посъветват, защото това нещо трябва да стигне до хората. Благодаря ви за участието в сутрешния блог. След вас ще поканим тук гостите ни от Държавната опера в Бургас и пак ще говорим за изкуство. Предстои една балетна гала на сцената на операта. Останете с нас!
Добро утро, Бургас. Продължава в сряда, както вече ви казах. В края на предаването ще говорим за изкуство и балет. Ще ви поканим на танцова гала в Държавната опера Бургас. Лично на галата ще ни покани Галина Калчева. Здравейте. Здравейте. И добре дошли в нашето студио. Благодаря. Ден преди спектакъла, така, който ще бъде изигран от 19 часа, веднага казваме часа и мястото и деня. Утре 19 часа заповядайте на танцовата гала на Държавната опера в Бургас. Госпожо Калчева, напоследък като че ли станаха така доста актуални тези гала вечери, които се организират в операта. Искаме се оттам да започнем. Едни така сборни спектакли, които представят любими арии от мюзикли, било от филми, било от класическите опери. И ето сега и танцова гала. Така един по-широк коментар. Според вас, защо е толкова любим този формат на публиката? Може би, защото е в един такъв спектакъл, би го нарекла, има по-голямо разнообразие от различни произведения. Една било опера, оперета или един балетен спектакъл си има една драматургия, линия, която тя се спазва. Публиката, предполагам, че в един момент може би ще да не доскоче, да не трябва да под вниманието и да се поддържа, да си следи действието. А така, в един такъв подобен спектакъл има много разнообразие. И мисля, че това се приема добре и се възприема добре. Да, от съвременния човек, да, който си е по-динамичен и по-нетърпелив. Да, така е. Сега се насочваме наистина към този гала спектакъл, тази танцова гала, която ще видим. Тук само да се извиним, анонсирахме участието на Петя Стойкова от Дюн. Само че и тя така тя е от тази втора грипна вълна, която ни удари, за съжаление. Наистина да си пожелаем здраве, за да се случват нещата. Искам и се малко повече, госпожо Калчева, за вас да кажем. 27 години на сцената на балета в Държавната опера. Да. 27 години танцувах на тази прекрасна сцена, която ние имаме. Казахте, че не съжалявате, че зад гърба ви стоят прекрасни балетни спектакли тук близо до морето. За това, че не сте заминала на някъде. Балета, какво е мястото му в операта в Бургас? Мястото на балета в операта е много важно. Без нас не могат да направят една оперетна или оперна постановка, защото ние, освен балетните спектакли, участваме и в оперетните заглавия. В всяка една опера. Участваме в оперите, да, участваме и в детските спектакли. Дори колеги, които се е налагало да говорят, да пеят, имат си реплики. Така че ние сме едно звено, което участва много активно в живота и в работата на театъра. Така е, давате наистина този празничен привкус и пишност на всеки един спектакъл, но като казвам пишност, предполагам, че така като се връщате назад в годините, състава на балета е доста по-малък, отколкото от времето, когато сте започнали тук, като солистка. Да, сега времената се промениха, състава ни е много по-малък е, отколкото е било преди, но трябва да ви кажа, че те са много талантливи, много способни. Едни млади хора, състава ни се обнови с много качествени кадри, които аз виждам това в техните очи, в тяхното поведение. Те много обичат изкуството, което е много важно за нас. Трябва да му се отдадем, трябва да го обичаме, трябва да го уважаваме, за да може да се получат нещата. Да, малко сме, но пък правиме големи постановки и големи заглавия.
Така и е. Много не се разбира, че сме малко. Това е майсторството. Един артист в порядъка на един спектакъл се случва да се преоблече 4 пъти и да излезе в 4 различни роли. Което пък от друга страна за него е предизвикателство, е много по-интересно. Поддържат ни да се превъплатиш. Да, така е. Във форма ви поддържат. Поддържат ни във форма, в кондиция винаги сме на ниво. Абсолютно е така, особено като наблюдаваме самостоятелните ви спектакли, там където е само балета в центъра на нещата. Сега ние ще покажем такива невероятни красиви снимки от вашите спектакли, че просто думите, които сега казахме, наистина ще изглеждат слаби за това, което правите. И това са само снимки. Имаме снимки от 3 спектакъла, за които благодаря на Теменуга Захариева, пиар на Държавната опера. Тези спектакли всъщност са включени части от тях в тази танцова гала, която ще видим. А да видим сега, колеги, от първия спектакъл, мисля, че беше Спящата красавица. Вие ще кажете. Да. Сега ще погледнем. Да, това е от балета Спяща красавица. Дажио на Аврора и Дезире от трето действие. Сватбеното има Дажио. Сватбеното има Дажио. Да. Виждаме тези прекрасни класически костюми. Да. Тук самата класика на балета виждаме. Така е, прекрасни са. Костюмите са на една невероятно талантлива художничка Цветанка Стойнова, която направи много красиви костюми за нашия театър и се... Наистина сме много щастливи. Това е част от приказките на Шарл Перо в Спяща красавица. Това е от Съня, където Аврора се явява на принца и той, следван от фея Люляк, отива при нея. Сценографията също е много интересна. Сценографията на Иван Токаджиев. Да, и тук вече виждаме целия блясък. Да, една снимка сме си направили, всички участващи, с професор Мехмедов, Веса Тонова. Професор Мехмедов е бил наш гост, той също е едно тежко име в балета, изобщо в България. Ето, това е Синя птичка и принцеса Флорина. Ето, също една класическа, ето тази класическа сцена, която обожавам аз. Наистина, да, прекрасен спектакъл, прекрасни костюми и видяхме тези млади, красиви хора, за които говорите като попълнение в балета. И наистина не остава усещане, че сте малко. Напротив, надявам се да е така. Да, наистина. Сега можем да видим и от Лебедово езеро. Също една невероятна класика. Прекрасна музика. Но ето виждаме тук. Това е вариацията на Одилия. Да, Черния лебед. Черният лебед. Прочутия Черен лебед. Тук тя е Добрия лебед. Добрия лебед. Тук е Белия лебед. Да, този спектакъл, знаем каква е класическата фабула, че една балерина трябва да изиграе и лошата, и добрата. Да, това е най-тежкия и най-труден най-тежката задача. Да, като спектакъл класически, Лебедово езеро се води най-сложен. Май месец много се надявам да възстановим Лебедово езеро и нашата нова прима. Коя е тук? Тук коя виждаме? Тук танцува Веса Тонова. Да. И нашата нова прима, Иванина Иванова, се надявам да излезе в Лебеда. Това ще бъде нейният дебют. Нейният дебют през месец май. През месец май ще очакваме с нетърпение. Да. Ще има много работа, но нас това ни удовлетворява. Младите сега в момента, и това много ми харесва всъщност, че те искат. И няма значение, че в 5 часа те първа започваме да репетираме някакво адажо, подготвяме се. Тази умора, която те цял ден седат в залата. В 5 часа, хайде, обувайте палци, дечица, продължаваме. Въпреки умората, те са... Очите светват. Очите им светват, да, пробват, опитват, слушат. И това е най-голямото удоволствие и за мен, и за тях. Невероятно. Да, колкото и да е много работата, примерно в даден период, това е удовлетворение, което за нас си струва. Виждаш, че има смисъл да го правиш.
Невероятна е тази отдаденост. А за балета какво да говорим? Малък... Той никак не е малък. Веднага се сещам за филма «Черния лебед» и за тази отдаденост, която в крайна сметка започва да ти пониква като малки перца от крилете на лебедите. Такава силна любов и отдаденост към изкуството. Трябва да го има, да. Трябва. Без него няма как да стане, независимо какви пари се получават, какви... Като че ли не си задавате никога този въпрос, това е другото, което винаги ме е изумявало, респект и поклон, защото вашето изкуство е неземно. Да, и много тежко и трудно. И наистина в днешно време, особено младите хора, им е трудно да живеят... Заплатите не бих казала, че са много високи. Повечето колеги не са от Бургас, трябва да си поемат и квартира. Да. Но това, че ние, ако нямаме уважението, обичта и любовта и преклонението към това изкуство, ако то не ни вдъхновява, няма да се получава. И аз това го виждам в колегите си. Мен това ми много, много радва. Аз винаги съм била също, докато танцувах така, и много се надявам да им предам тази енергия и тази сила и тази борбеност, дори и в трудните си моменти да не се предава, да знае, че има смисъл. Може в момента да не върви нещо точно както искаме да бъде, но то ще се получи. Някой път ни трябва повече време, за да се оправят нещата. Това е навсякъде така. Навсякъде. За съжаление, в нашата държава никой не получава това, което заслужава. Наистина на мен винаги най-тежко ми е било за лекарите и за хората на изкуството. Да. Това е, което за мен е най-несправедливо. Но така или иначе, любовта зарежда, изкуството пък дава толкова много... Да се надяваме, че и по-добри времена ще има, особено за по-младите. Трябва да има. Трябва да има наистина. Надежда. Да видим сега и Баядерка. Една също прекрасна музика и изключително завладяващ сюжет и костюми. Да видим малко. Ето, виждаме сега. Това съм аз на последния ми спектакъл. На последния смисъл, че сега няма да танцувате в Баядерка. Аз не танцувам вече от 2 години. От 2 години. Да, и като... Това са снимки от премиерата. Да. И тогава направих травма. И това ми беше всъщност последния спектакъл. За това така се случи, защото ваши колежки така и до по-късна възраст. Просто пък като съм виждала в каква форма са балерини на 80 години. Има и много по-млади, които получават травми и се налага да спират. Това но каква красота! Да, каква красота просто! Спектакъл е много красив. Да. И като костюми, и като сценография, и като хореография, и музиката е красива и богата. Това е един богат спектакъл. Да, богат спектакъл. Богат спектакъл във всяко едно отношение. И с вложените в него, защото тук пък костюмите наистина са и специфични. Много, много красиви спектакли. Сега да кажем вече за самия танцовата гала. Части от тези 3 спектакъла, които видяхме, ще има и други, са включени. Какво друго? Какви други изненади? Как се включва Петя Стойкова и нейните момичета от Дюн? Знаем, че те правят по-различен балет, модерен. Значи моята идея беше да направим един концерт, така да го кажем, в който има не само балет. В Бургас има много действащи хора, които се занимават с изкуство. Петя Стойкова е един много професионален хореограф. Утвърден, тя е в национален мащаб работи. Аз много харесвам нейните... Тя има много интересни виждания. Много хубави миниатюри прави. И реших да разнообразя, както говорихме в началото, защото подобен концерт се предпочита повече, отколкото една постановка. Да има едно разнообразие в този спектакъл, въпреки всичко този спектакъл, за да може публиката да получи от повече различни впечатления да има.
И мисля, че много се надявам, всъщност, защото за първи път ще го правиме, да се получи това, което искаме и да се възприеме от публиката. Освен класика, провокации ще има ли някакви? Провокации ще имаме леки. Да. Изненади. И ще имаме и поканихме спортна акробатика. Това си е, да. Не съм ги гледала, само така отдалече. И за мен ще са предизвикателство. Поканихме ни спортна двойка танцова да танцуват. Значи днеска ни е генералната репетиция тази вечер и всички ще се съберем на репетицията тази вечер. Изключвам главната участничка на това концерта, Марта Петкова, която с Емил Йорданов, които ще дойдат утре направо на спектакъла. А за тях да кажем малко повече? Чудесно. Те са едни безкрайно талантливи артисти, които аз много се гордея, че се съгласиха да участват в нашия спектакъл. И да заинтригуваме все пак още малко хората, с какво са забележителни те, защо не трябва да пропускаме и не само тяхното участие, изобщо спектакъл. Да. Защото да не прозвучи банално, но това, което зрителът може да получи от изкуството, от това, че само, дори че влиза в театъра, в този храм, тази душевна потребност, която всеки човек има нужда, това е, мисля, че по-важното, отколкото да пусне един сериал или да си пусне някоя игра на телефон. Прекрасно казано. Да винаги можем да си публика. Да съберем? Искаме да съберем младата публика. Младата публика, наистина. Да провокираме да влязат в салона. В интерес на истината, през последните 2 години... Има, нали? Има наплив на публика. Има, което е много добре. Чудесно и аз наблюдавам този процес. Може би и благодарение на това, че Бургас е танцов град, град на, в който много се харесват танците, не само балета, но и много деца обичат да тръгват да се занимават с балет. Да. За момиченцата направо е задължително. Трябва да са принцеси всички. Да, така че, но дори да не... Ясно, че няма да станат всички балерини, но този вкус към балета и това възпитание, което получават, така е. Този остава за цял живот. Така е, права сте. Много благодаря на Галина Калчева, репетитор в Държавната опера в Бургас, дългогодишна балетна солистка в нашия балет. Сега с една идея, която разбира се осъществява и с Петя Стойкова от Дюн, с други от талантливия екип на операта, танцова гала утре, 19 часа на сцената на операта. Заповядайте, очакват ви. Благодаря ви, госпожо Калчева. Искрено ви желая успех. Благодаря ви. И много, много прекрасни спектакли, за да ни радвате всички. Благодаря ви на вас. Бъдете здрави. Благодаря. И... Така се разделяме в сутрешния блок. Бъдете с нас и утре в 8 с още интересни теми и гости. Бъдете и с новините. Няма да пропуснем нищо актуално от това, което се случва в Бургас, у нас и по света. Довиждане. Довиждане и на вас.